Село Турин се състои от три махали, а всяка от тях си има църква. Храмът Рождество Пресветая Богородица се намира в центъра на населеното място. Той е осветен през 1938 година. Признат е и за войнишки паметник, тъй като е в чест на загиналите в Балканската и Първата световна война. Църквата започна да се възстановява по инициатива на църковното настоятелство. Много труд ни коства, тъй като с дарения и благодарение на доктор Стилянова първо си направи покрива, камбанарията, бойдиса си отвътре и сега с дарения изографисваме отвътре църквата. Много фамилии даряват икони за алтара. Има проект за иконите, всеки си избира икона и като се изографисва си я плаща. Иконите ще бъдат изцяло дарения на църквата. Колко хора очаквате на празник? Много. Всяка година има винаги много хора, независимо дали празника е в почивен ден, дали е през седмицата. Тази година е неделя и очакваме също да има много посетители. Литургията за храмовия празник на 8 септември ще отслужи отец Георги. Ще има и курбан за здраве.